депутатите започват извънредната си работа. Те бяха в ваканция. Правната комисия заседава. Депутатите ще обсъдят промени в наказателния кодекс и в закона за защита от домашното насилие. Ваканцията на народните представители беше прекъсната след нападението над 18-годишното момиче от Стара Загора. Във вторник в Народното събрание бяха внесени два общи законопроекта на парламентарните групи на ДПС, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Те предвиждат да бъдат увеличени наказанията за причиняване на лека и средна телесна повреда, а домашното насилие да се наказва и при, цитирам, интимна връзка. За понеделник е насрочено извънредно пленарно заседание, на което пък се очаква промените да бъдат гласувани на първо четене. На пряката ни линия сега е бившия прокурор и съдия, в момента адвокат, ако не се лъжа, Стоян Мадин. Здравейте, господин Мадин. Здравейте, добро утро. Добро утро, благодаря ви, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Да започнем да разглеждаме всичко това, което имаме на масата от народните представители, което ще се разисква от тях през днешния ден по време на заседанието на правната комисия и което ще бъде придвижено към пленарното заседание за понеделник. Промени в закона за домашното насилие, как обаче ще се доказва интимна връзка между жертва и извършител? Подозирам, че сте изчели вече цялата дискусия, която се случи в социалните медии, точно около това понятие, което депутатите искат да вкарат в закона. Интимна връзка. Има ли проблем с това, чисто юридически? Значи, чисто юридически няма проблем с интимна връзка. По-скоро имаме проблем и той е доста така структурен в България с начина, по който се правоприлага. Абсолютно необходима е тази промяна в закона за защита от домашно насилие, тъй като в този момент, реално погледнато, докато фигурира единствено и само фактическо съжителство, извън закрила остават един огромен кръг от лица. Веднага тук се прокрадна така тезата, ама как ще докажем една такава интимна връзка? Ами, фактическото съжителство по какъв начин го доказваме? По абсолютно същия начин ще се докаже една интимна връзка. Какво значи? Хайде да разсъждаваме. Фактическо съжителство какво на практика значи? Фактическо съжителство до този момент се разбира така от някои съдии твърде ясно, че трябва да се споделя едно домакинство, да се плащали общо сметките за ток, да кажем. Добре. По този начин се създава. Фактическото съжителство е всъщност, ако можем така да го обясним на зрителите, фактически брак, без да има сключен такъв граждански. Дайте да влезем обаче и в другата хипотеза, интимна връзка, защото фактическо съжителство на мен ми се струва, на мен лично, не съм адвокат, не съм експерт, затова каним хора като вас, обаче ми се струва по-лесно доказуемо. Интимна връзка може да имаш човек, с когото, например, не живееш, нали така? Да, абсолютно. Аз лично, да кажем, в момента на бюрото си имам едно такова дело с упражнено насилие. Единствено и само дете, лица са имали интимна връзка. И реално погледнато, жертвата на престъплението, на насилието е остава извън защитата на закон за домашно насилие. Да. Значи това, което трябва да се каже, е, че в модерния свят много често представата за фактическо съжителство е съвсем различна. Две лица могат да споделят много ценности, да прекарват времето си заедно, да са в интимна връзка, но да не живеят заедно. Сега, това е много тежко срещано. Да. Това означава ли, че това трябва да ги изключим от защитата? То въпросът е как се доказва и дали ще създаде трудности. Самото доказване на, цитирам, тази интимна връзка. Чета го и го припомням за нашите зрители. Според вносителите, интимна връзка е, цитирам, доброволен, относително траен съюз между две лица. Независимо дали лицата споделят едно домакинство като водещ елемент, е строго личният характер на техните отношения. Дефиницията, която е направена, е опит да се даде защита на тези хора. Е меко казано несериозна, казва един ваш колега вчера пред Нова, цитирам адвокат Пламен Борисов. Говорим за това колко трудно и лесно доказуемо е това понятие, така разписано.
Тепърва ще има обсъждане в правната комисия, след това в самото Народно събрание, така че мисля, че самото определение за интимна връзка най-вероятно ще бъде изчистено и ще е доста по-различно от това, което се внася в като предложение. Кой е по-лесния начин? Вчера адвокат Емил Георгиев от Правосъдие за всеки също ми беше на гости. Той по-скоро изрази тезата, която вие ни споделихте в началото на разговора, че ние към момента си имаме фактическо съжителство, само че то попада в закона в различни глави, в различен смисъл на правото. И казва това нещо същото, като понятие фактическо съжителство, просто да се съотнесе към тези вид взаимоотношения и такъв вид престъпления, които могат да се извършват към едно или друго лице. Независимо дали е мъж или жена. Да, аз по-скоро заставам за тази теза, че следва да разширим смисъла на фактическото съжителство, като в него влезе и тази интимна връзка. Не мисля, че е толкова необходимо да имаме отделно определение за интимна връзка и така нататък. Най-малкото, което е това, което ще се установява в едно производство, е наистина, че тези хора са имали отношения. Добре, и още нещо да обсъдим, защото на масата са и предложения на омбудсмана Диана Ковачева за промени в наказателния кодекс, за, цитирам, инкриминиране на деяния, унижаващи човешкото достоинство чрез причиняване на физическа болка или страдание. Това е най-изключително дълга тема. От много години насам правозащитните организации, включително и омбудсмана, се опитваме да се криминализира в България изтезанието като отделна форма на като отделно престъпление. Нов състав на престъпления, всъщност. Нови състави на престъпления. Изтезание, мъчение, унизително третиране. Да, абсолютно. До този момент нямаме един такъв общ състав в наказателният кодекс. И към този момент, точно когато имаме такива гранични случаи, където са, да кажем, само леки телесни повреди, може да се стигне до това самото деяние да се окаже, че всъщност е от частен характер. А по естеството си представлява изтезание. Тоест, по-скоро подкрепяте ли една такава посока за промени или... Изключително. Не само да се обяви изтезанието като отделно престъпление, но мисля, че е време да помислим да се криминализира и самото домашно насилие като отделен състав в наказателния закон. Но разбира се, това е една дълга дискусия и се съмнявам, че и не би следвало Народното събрание извънредно да се събира, за да криминализира домашното насилие като отделно престъпление. По-скоро следва да има една дискусия, доколко имаме самите предпоставки домашното насилие да бъде отделно престъпление. Замислих се да ви кажа честно за пореден ден къде всъщност ни е проблема. Дали проблемите са ни в закона, за това да отразяваме ние медиите такива случаи. Взимам пример от живото включване на Георги Манев преди малко. Жена, която е малтретирана, бита, пребивана с сериозни травми и така нататък. Една година жалби, без абсолютно никакви предприети мерки спрямо нея. Къде е проблема за вас? Закона или освен закона има и едни много важни други неща? Проблемът е структурен, като в това нещо се включва както закона, така и начина, по който повечето правоприлагащи органи разбират самия закон. България многократно е била осъждана в Страсбург за това, че имаме неефективно разследване, като голяма част от проблемите, които съдът в Страсбург констатира, са на законодателно ниво, но и на такова, че самите държавни органи не са прилагали
съществуващи разпоредби. Благодаря ви много, адвокат Мадин, за това, че отделихте от времето си, още веднъж го повтарям, за да се включите в нашия ефир. Ще се радвам да ни гостувате в студиото по-нататък. Със сигурност ще има още сюжетни линии по отношение на наказателния кодекс и закона, които можем да обсъдим с вас. Уважаеми зрители, отиваме към реклама, а веднага след това ще обърнем внимание на една друга информация. За момент ще се отдръпнем от домашното насилие, само за малко, разбира се, защото ще следим и правната комисия, ще следим и протести има пред сградата на Народното събрание, но ще обърнем внимание на информацията, чисто потребителски за вас подозираме, че ще е важно. Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди по-ниска цена на газ за август. Какво означава това? Какви са прогнозите до края на годината? Всичко това предстои да си говорим заедно с енергийният експерт Антон Иванов след малко.